Управление на коуъркинг пространствата в селските райони. Въведение. Този модул предоставя на лица и организации умения за управление на коуъркинг пространства в селските райони, като подчертава нарастващата популярност на самите пространства и техните предимства. Участниците ще научат как да правят оценка на ролята на коуъркинг пространствата, как да разпознават предизвикателства и възможности, как да се работи бизнес план с коуъркинг, как да прилагат маркетингови стратегии и създават протоколи за управление. Също така да насърчават сътрудничество и да се справят с проблемите и растеж. Въведение в селските коуъркинг пространства. Важността е свързана с икономическата диверсификация, с задържането на талантите у младите хора, за съживяване на общността също така, както и насърчаването на иновациите в нея. Ползите от нея са, че може да създава работни места, да развива уменията на човек, да повишава стойността на имотите и както така също и на знанията и да подобрява качеството на живот. Може да дадем няколко примера, като The Barn Workspace, TechTown Innovate and The Reverse Center, като те илюстрират успешни модели за съвместна работа в селските райони. Оценка на нуждите и проучване на пазара. Оценка на нуждите се свързва с самата ангажираност и намирането на грешките в инфраструктурата и самото разбиране на местните индустрии. Също така можем да анализираме демографските данни, да създаваме потребителски персони и да сегментираме потребителите. Може също така да проучим пазар, като използваме SWOT анализ, конкурентен анализ и разбиране на пазарните тенденции и ценовата стратегия. Бизнес планова. За самият бизнес модел ни трябват предложения за стойност, клиентски сегменти, потоци от приходи, структура на разходите, както и ключови ресурси и канали за партньорства, с които разширяваме нашия собствен пазар. Също така трябва да имаме и финансов план, като трябва да имаме начални разходи, оперативен бюджет, прогнози за приходите, управление на паричните потоци и, разбира се, финансова устойчивост. Нашите източници на финансиране могат да бъдат публични субсидии, частни инвеститори, групово финансиране, обществени инвестиции и партньорства. Местоположение и инфраструктура. Нашият избор за местоположение трябва да има достъпност, нуждите на общността, анализ на разходите, размер на пространството и разширяване. Дизайнът на физическото пространство трябва да има удобства, зони за сътрудничество, поверителност, както и достъпност. Ползите от това са високият интернет, електричеството, както от охраната, поддръжката и обществените ресурси. Маркетингова и информационна дейност. Ние трябва да имаме собствена идентичност, като трябва да имаме собствена мисия, собствени ценности, собствена визуализация, идентичност, послания и онлайн присъствие. Нашите маркетингови стратегии могат да бъдат дигитален маркетинг, локална SEO оптимизация, маркетинг чрез съдържание, работа в мрежа и партньорства в общността. Ангажираност и партньорства на общността. Ние трябва да се ангажираме с общността чрез програми за популяризиране, също така ангажиране на членове, местни партньорства и подкрепа за стартиращи фирми и връзки с общността. Експлоатация. Трябва да си създадем собствени членски планове и цени, като те да бъдат в полза на членовете ни, както те могат да бъдат месечни, седмични и годишни, и да вземем на предвид местните пазарни условия и удобства. Ежедневните операции те могат да бъдат качествен интернет, поддръжка на този качествен интернет, да правим събития, също и да отговаряме на различните нужди. Правни регулаторни съображения. Ние трябва да се съобразяваме с безопасността при работа, поверителността на данните и също така подходяща бизнес структура, да осигурим спазването на лизинговите договори и застраховките. Изграждане на сътрудническа общност. Изграждането на общност става с това, че ние трябва да има ясна комуникация между нас, да събираме детайли според отзивите на членовете и да насърчаваме споделени ценности.
Събития и дейности. Трябва да организираме мрежови събития, семинари, проекти за сътрудничество и да насърчаваме връзките и обема на собствените си умения. Разрешаването на конфликти, управление в общността. Трябва да разработваме процедури за разрешаване на конфликти, да установим насоки на общността и ангажиране на информиране членовете ни. Също така важна черта е да не позволяваме да има конфликти в нашата собствена общност, като това ще доведе до увеличаване на нашия бизнес. Устойчивост и растеж. Измерване на успеха. Проследяване на ключови показатели за ефективност, KPI, събиране на обратна връзка от членовете, измерване на въздействието на общността и осигуряване на финансова устойчивост. Стратегии за растеж. Обмислете добре нашите операции, подобряване на маркетинга ни, създаване на партньорства и разнообразяване на услугите. Адаптиране към промени. Провеждане на пазарни проучвания, възприемане на гъвкавост и иновации, също така и взаимодействие с общността, и интегриране на технологии и привличане на устройства и практики. Добри практики. Примери от реалният свят. Изследваме успешния избор на място, ангажираността на общността, практиките за устойчивост, стратегиите за растеж и адаптирането към променящите се нужди. Учене от опита. Идентифициране на факторите за успех, разбиране на провалите, прилагане на работа в мрежа и други операции, прилагане на най-добрите практики. Това го правим като приложим доказани стратегии за местоположение, дизайн, изграждане на общност, устойчивост и растеж към нашето собствено партньорство и пространство. Заключение: следващи стъпки. Преглед на основни